давам най-доброто от себе си, но това му пука, нали, само на майка ти и на баба ти. Представяме ви Мартин Сребров. Той е инвеститор, предприемач и собственик на група от компании с лидерски позиции в сектора на недвижимите имоти, строителството и кредитиране. В портфолиото си има построени сгради с обща площ от над 100 000 квадратни метра. А компаниите в групата му са участвали в продажбата на повече от 25 000 имота през последните 17 години. Част от холдинга му са и агенциите Home2You и Inclusive. Неговият опит и стратегическа визия стоят зад развитието на хиляди домове и утвърждаването на високи стандарти в сектора, както в България, така и на международно ниво. Приех да бъда жури, защото винаги ми е било грижа за прецизността в изпълнението на задачите. Аз ще съм справедливото ченге. Не можеш да имаш претенция за нещо, за победа, за успех и да създаваш поводи за грозно впечатление. Аз като инвеститор очаквам старание, прецизност, борба в истинския и смисъл. Много би ме ядосало да видя немърливост, да видя претупване. Няма да съм толерантен към компромиси и несъвършенства. Бих поощрил старание отвъд границите на обикновеното. Независимо дали посредничиш през сделки с имоти, строиш сгради или ремонтираш апартаменти, трябва да имаш ориентираност към крайния резултат. Какво точно искаш да постигнеш? Участниците трудно ще задоволят моите очаквания, защото по принцип хората, с които работя, знаят, че лесно намирам недостатъци и правя забележки, но аз неистово вярвам, че критиката е път към съвършения резултат. Първото, което трябва да знаете е, че ще дам всичко от себе си не е стратегия. На никой не му пука дали ще дадете всичко от себе си. На клиента му пука дали ще създадете продукт, който има добър финиш, добра изработка. Продукт, който няма забележки и кореспондира с пазара. А пазара в момента е свръхконкурентен и всичко различно от прецизна изработка е просто недостатъчно. Второто много важно нещо, ремонтите са творчески процес и много хора залитат в това да вкарат тяхната персоналност, тяхната индивидуалност в тях, а клиента не се интересува от вашата персоналност или вашата индивидуалност. Няма нужда от свръхтворчество или свръхиновативност. В нашите компании, например, никъде не сме измислили топлата вода и въпреки това имаме солидни резултати. Третото най-важно нещо е екипът. Във всеки отбор има хора с капацитет да постигнат задачата, но е важно те да се заработят правилно и да не си застъпват ролите. Ако направят правилната спойка, сигурен съм, че ще постигнат много добър резултат. Тук в състезанието задачата е да създадем продаваеми апартаменти и то продаваеми на възможно най-добрата цена. И тук идва момента с напипването на пулса на пазара. Можеш ли да напипаш пулса на пазара и да се абстрахираш от тази емоционалност, която искаш да вкараш в имота, който продаваш? Перфектно ниво можеш да не можеш да постигнеш, но можеш да приложиш стремеж към перфектността, което може да ти отведе няколко крачки отвъд възможностите. И двете компании са като мои деца, така че аз няма как да ги деля. Родителите знаят, че човек не дели децата си, така че нека по-добрия победи.